Добра среща, скъпи приятели! Това е третият за месец януари брой на песни за душата. Знаете, че това е предаване, в което в 30 минути събира на едно място едни от най-обичаните песни от градския жанр. Образците в този музикален жанр са живи, благодарение на нестихващата енергия и усилията на стотици български групи, изпълняващи песни от градския жанр. Ето за това именно екипът на Песни за душата подкрепя и популяризира тези песни и подкрепя и дейността на тези групи. Затова днес отново ще слушаме песните от любимият ни жанр. А кои ще бъдат те и кои ще бъдат изпълнителите им, сега ще видите в краткият видеоанонс. Днес първи в Песни за душата изява ще имат дамите и господата от формация за градски песни Ноктюрно към община Дупница, град Дупница. Ще чуем песните «Помня, помня» и «За нашата раздяла». След тях Песни за душата ще продължи с вокална група Edelweiss от град Пордим и песните «Фея» и «Вечер горят светлините». Днес очаквайте «Затвори очи, любими» в изпълнение на музикално-артистична група Лира от град Пловдив. Ще отделим специално време и за госпожа Димитричка Малъкчиева от град Русе и нейните песни «Чардаш» и «Навън е нощ». Накрая ще завършим с «Не ще забравя очите сини» и певческа група «Здравец» към Народно читалище «Надежда», село Градец, община Котел. Поставяме началото на днешната музикална разходка с песента «Помня, помня», а след нея ще чуем «За нашата раздяла». И двете песни са в изпълнение на група Ноктюрно от град Дупница.
Продължаваме, дами и господа, с две песни в изпълнение на група Edelweiss. Групата е от град Пордим с художествен ръководител госпожа Лилия Димитрова. Корепетитор на състава е Красимира Борисова. Песните, които ще чуем, са с заглавия «Фея» и «Вечер горят светлините». И двете песни са запис от 11-то издание на Черноморският събор «Еврофолк». Thank you.
В следващите минути продължаваме с песен по музика на Йосиф Цанков. Затвори очи, любими. Ще я чуем в изпълнение на музикално-артистична група Лира към Народно читалище Възраждане, град Пловдив, с художествен ръководител Радостина Иванова. Съпроводът на пианото е на Христина Димитрова. Притворете очи и се насладете на тази прекрасна песен. Твоята мъка забрави, че след той ще се простиме и ще плачеш, може би. Утре знам, ще си далече, ще заглъхне мой отзов. Ти целувай ме в таз, но жалшебна, и пей ми
следващите музикални изпълнения ще държат сетивата ви будни. Предлагам ви две песни от репертуара на Димитричка Малакчиева от град Русе. Певицата има богат видеофонд в нашето студио, затова разполагаме винаги с различни песни в нейно изпълнение. Днес ще чуем Чардаш и Навън е нощ. Аз нявга бях цар на чардаш и голям, но продадох и пробих, що имах на света. Писвери чардаш, цигарю засвири. Навън е нощ, спокойна нощ, замря е денят, и над хълма луната е изгряла. Едничка тя скърби сега с мене в нощта, за нашата тъй нечакана раздяла. Кажи, сърце, къде сега с теб да спреме? И кой покой на нас сега ще ни даде? Как да забравим преживяното ни време? И той е спомен в горки сълзи заледен. Защо, защо след обичи идва и раздяла? Защо, защо след радостта ни идва жал? Надежда сладка и мечтите разцъфтяли. Защо в раздяла век над скърби и печал? Thank you.
А бяхме двама, бяха с нас мечтите едни. И чудно щастие над нас кръжеше. Но идва друг, и този друг сърце ти плени. И ето днес съм сам и без утешен. Кажи, сърце, къде сега с теб да спреме? И кой покой на нас сега ще ни даде? Как да забравим преживяното ни време? И той е спомен в горки сълзи заледен. Защо, защо след обич идва и развяло? Защо, защо след радостта ни идва жал? Надежда сладка и мечтите разцъфтяли. Защо в раздяла век над скърби печал? Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк, будният дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Днешният брой на предаването ще завърши с песен на вокална група Здравец. Оставям ви в компанията на дамите от село Градец, а от мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане до следващата седмица. Моя малка бисерна звезда.